В неделния ден десетки румънци отидоха в църквата Свети Домитро Поща в Букурещ, облечени с традиционните блузи с бродерии, наречени ии. Сия на литургия е инициатива, която провеждаме за шести път. Това е начин да поддържаме традицията жива, казаха за БТА от храма. Днешната празнична програма включваше конкурс за най-красива народна носия в три категории – жени, мъже, деца и състезание с 20 въпроса на фолклорна тематика «Какво знаеш за традициите?». Почетен председател на журито беше общинският съветник от сектор 3 на Букурещ Тодор Юнеско. Всеки от гостите имаше възможност да сподели историята на своята традиционна блуза с шевици. Събитието продължи с концерт на народна вокална група Корени с ръководител професор Ана Рамона Уржан. Те изпълниха народни песни от всички области на Румъния. В края на празника свещеникът пораси миряните със светена вода и всички се хванаха на хорото в двора на църквата.